Заседанието на парламента се провали. ГЕРБ, БСП и ДПС гласуваха въздържал се. И така не се стигна до гледане на второ четене на промените в изборния кодекс. Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ. Те веднага го върнаха с аргумента, че за тях не е нормално създаването на безпринципно правителство. Реакциите. Руският външен министър Сергей Лавров с коментар на информацията, че България разследва руска намеса в серия взривове в складове за боеприпаси. Хубаво е, че още не ни обвиняват за убийството на ерцхерцог Фердинанд. Борислав Михайлов сензационно оттегли оставката си и отново пое кормилото на българския футбол. Няма да има извънреден конгрес на БФС. По света и у нас 18 започва. Добър ден! Заседанието на парламента се провали. Депутатите отхвърлиха седмичната програма на Народното събрание. Така не се стигна до гледане на второ четене на промените в изборния кодекс. ГЕРБ, БСП и ДПС гласуваха въздържал се и така против дневния ред се оказаха 123 народни представители. Последва председателски съвет. Подробностите от Деси Маркова. По този начин програмата за работа не е приета. И сега като че ли не сме изпадали в такава ситуация, поне аз не. Така парламентът не гледа днес промените в изборния кодекс, създаването на комисии за Росенец и за полицейското насилие по време на летните протести. От ГЕРБ не подкрепиха дневния ред с мотив, че одобрението и кворума са работа на мнозинството и не стоят зад бързането с изборните промени. Не, това е дневния ред на обществото. Очакваме адекватна програма, за която всички ние да носим отговорност и която да реши някои от проблемите на българските граждани. Изборният кодекс, написан и приет за една нощ, не смятаме, че е най-сериозната тема в държавата ни. От формацията на Слави Трифонов коментираха, че случилото се днес е добра илюстрация на това, защо са върнали мандата. Ако трябва ще идем на нови избори и суверена ще прецени, отново ще раздаде картите, защото виждате каква е ситуацията в пленарна зала. 50 срещу 100 и кусур въздържали се не става. Лидерът на БСП Корнелия Нинова отхвърли обвиненията за договорка с ГЕРБ и ДПС и обяви, че за тях изборното законодателство не е най-важното. За нас най-важният в момента са социалните и икономически мерки, които парламента трябва да приеме, за да помогнем на икономиката, на бизнеса и на хората. Нашата грижа в момента са доходите, помощ за безработните, за младите семейства, за възрастните хора. Според Демократична България, заради ГЕРБ, БСП и ДПС няма да може да се отговори на призива на хората за промяна поне в изборното законодателство. Съвсем ясно е, че ГЕРБ, БСП и ДПС бламират възможността да се променят изборните правила. Така че, ако не може да се реализира мандат, все пак да може да се отиде на избори по едни в рамките на възможното актуализирани изборни правила, защото гражданите биха очаквали поне това да свършим за тях. От Изправи се, мутри вън направиха аналогия с предателството на Юда. Юда влезе и беше извършено предателство спрямо българския народ, което струва не 30 сребърника, а над 13 милиарда лева. Направиха го три партии, които блокираха парламента. Единствено ДПС не коментираха ситуацията. Свиканият председателски съвет реши още утре сутринта да има извънредно заседание с две точки – изборен кодекс и промени в правилника на Народното събрание. Президентът Румен Радев връчи мандат за съставяне на правителство на Има такъв народ от партията на Слави Трифонов. Веднага го върнаха с аргумента, че за тях не е нормално създаването на безпринципно правителство. Как премина процедурата, разказва Вера Александрова. Очаквано кандидатът за премиер на Има такъв народ Антоанета Стефанова върна мандата, както бяха обявили предварително. Господин президент, ние в партия Има такъв народ ясно заявихме, че няма да влезем в никакви коалиции с партията, каквито
и спазваме своето обещание. За нас не е нормално създаването на безпринципни коалиции. Затова, господин президент, ние от Има такъв народ връщаме мандата за съставяне на правителство. Президентът Радев посочи, че в криза като днешната България се нуждае от редовно и ефективно правителство. Затова на всеки мандат се гледа с особена надежда, но прояви разбиране към мотивите им. Устойчиво и ефективно правителство не може да бъде създадено на базата на безпринципни договорки и не може да бъде ангажимент само на една партия. Обществото ни от години очаква парламентът да вземе конкретни решения за изсветляване на изборния процес. Държавният глава отправи критика към правителството в оставка, че не внася в парламента най-важното предложение. За актуализация на бюджета. И лишава българските пенсионери, гражданите и бизнеса от подкрепа в случай, че се разпусне Народното събрание и се назначи служебно правителство. Лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, не присъства на връчването на мандата, но написа във Фейсбук. Уважаеми сънародници, днес се случиха две неща. Първо, Има такъв народ върна мандата за съставяне на правителство. И второ, ГЕРБ, БСП и ДПС показаха защо Има такъв народ трябваше да върне мандата. А председателят на парламентарната група Тошко Йорданов напомни, че не разполагат с необходимия брой депутати, за да излъчат стабилно правителство. Вече ясно, че ние правителство няма да правим. От тук нататък е много близко до здравия разум, че този парламент най-вероятно няма да изкара повече от един месец. Което означава, че в този месец трябва да се направи най-необходимото, а това да има долу-горе нормален изборен закон за следващите предсрочни избори. Тошко Йорданов отговори и на обвиненията, че се отказват от мажоритарния вод, като обясни, че тази промяна не може да се направи за един месец. Всички лъжи, които бяха изречени, че Има такъв народ, се отказват от мажоритарни избори, вчера лъснаха, защото в комисията, в правна комисия, единствените, които предложиха на следващите избори да има мажоритарен вод, беше партия Има такъв народ и всички, повтарям, всички гласуваха против. На излизане от президентската институция, депутатите от Има такъв народ бяха освиркани от протестиращи от ВМРО. Те са недоволни от промените в изборния кодекс, с които отпада ограничението в страните извън Европейския съюз да се откриват до 35 секции по време на избори. Протестът започна преди това от Народното събрание и достигна до Дондуков 2. Вижте реакциите от парламента след връщането на мандата от Има такъв народ. Президента от тук нататък трябва да даде мандата на Демократична България, които в предизборната кампания заявяваха многократно, че искат да направят правителство и да сформират правителство с третия мандат, който да носят те и който да получи подкрепа от останалите политически сили. Заявихме подкрепа за няколко важни неща, които можеше дори едновременно правителство, не с 4 годишен мандат да свърши. Имаше какво да се направи, за да се продължи разграждането на модела Борисов. Той в момента си стои. И се окупава, и така че пропуснат шанс и това. С изчерпването на двата мандата вече официално се намираме в политическа криза. И нека да видим как ще протечат консултациите при президента, всяка политическа сила каква изявки ще даде. Надявам се да може да се намери някаква формула. Третия мандат е възможен единствено и само в случай, че има разбирателство, има консенсус между партиите на протеста. Ако такова разбирателство няма, независимо дали ще бъде навръчен на Демократична България, той няма как да бъде реализиран. Всички разходи по държавния бюджет са осигурени до края на годината, а парите за борба с коронакризата до юни. Така финансовият министър Кирил Ананиев отговори на искането на президента Румен Радев да бъде актуализиран бюджета. Правителството в оставка реши Томислав Дончев да започне консултации по плана за възстановяване и устойчивост с Европейската комисия. Премиерът в оставка Борисов коментира, че новото мнозинство в парламента ще вкара страната в тежка политическа криза заради некомпетент и неподготвеност. Пари за държавните политики има до края на годината, заяви финансовия министър в оставка Кирил Ананиев, след като правителството отпусна 83 милиона лева за по 1000 лева допълнително възнаграждение за борещите се с COVID на първа линия. Извънредните допълнителни разходи, свързани с COVID-19, в това число за бизнеса и за семействата, са осигурени не само за месец май,
но и за месец юни. През следващата седмица с министър Сачева ще внесеме поредния проект на постановление. Ма колко седмици имате? Вие няма ли да си ходиме, бе? Бе, цяло лято искаха да си ходиме, са един месец продължават да се мотаят. Те трябваше вече да имат правителство, да са актуализирали бюджет, да са направили каквото искат, каквото лъжеха хората. Тъй като нито една партия не е предложила нов план за възстановяване и устойчивост, Томислав Дончев ще започне консултации с Европейската комисия по сегашния. Последният вариант е изпратен на 20 април на службите на Европейската комисия. От тук нататък сме в състояние да стартираме процедурата, която Европейската комисия препоръчала, така наречената предварителна проверка, която ще удостовери дали планът съответства на 11-те критерия, които са заложени в регламента. Когато приключи предварителната проверка, планът ще е готов и ще бъде одобрен от Европейската комисия и съвета. По плана България може да получи 10,8 милиарда евро, над 6 милиарда са грантове, а над 4 милиарда заеми. На заседанието на кабинета в оставка Бойко Борисов коментира и върнатия от Има такъв народ мандат. За една шепа парички тези хора са предали Господа, Юда, а тези предадоха мечтите, очакванията на много хора. И ще ни вкарат такава тежка политическа криза. Те вече ни вкараха. Защото ще касират и изборите след това. Затова Радев потърква ръце, помпа ги, за да може да служебното правителство ще остане, докато той каже. Борисов напомни, че предложената подкрепа от ГЕРБ за правителство, което да прилага антикризисни мерки, е била отхвърлена. Отново не показаха на хората какво искат, какво правят. Единствено се водят от злобата. От злобата и от своята некадърност, национални предателства. Ние им казахме, ето управлявайте, ще ви предоставиме всички, които и каквото искате. Само не вкарвайте в държавата след пандемичната, икономическата, финансова, световна криза. И в политическа, моля ви се. Коментира и подготвените промени в изборния кодекс. Всички се вторачиха да услугват на Радев, да му променят избирателните кодекси, без изобщо да се занимават с ежедневието на хората, това, което говорят. Кабинета в оставка удължи извънредната епидемична обстановка с месец. Свещения огън ще дойде в България в събота, а разпети петък ще е неработен ден, беше решено още. Шестима руски граждани са заподозрени за 4 взрива в оръжени складове и заводи у нас. Прокуратурата обяви, че разследва престъпление срещу националната сигурност и намира връзка между инцидентите и опита за отравяне на Емилиан Гебрев. Разследва се и връзка с взривовете в Чехия от 2014 година. Разкритията по тях обтегнаха отношенията между Прага и Москва. По темата работи Иво Никодимов. Иво, здравей! За кои взривове се подозира, че има участие на руски граждани и каква е връзката с опита за отравяне на Гебрев? Здравей, става въпрос, както и ти каза, Нора, за 4 взрива, които забележете. Първият е през есента на 2011 година, а последният през март 2020. И при четирите няма жертви. Твърди се, че във всеки от случаите първо е възникнал пожар, който е причина за евакуация на хората, които са били в складовете или цеховете. И след това дистанционно са взривени големи количества боеприпаси. Според прокуратурата, първият взрив е в складове на МКО и е унищожена продукция, която е била предвидена за износ в Грузия, когато конфликта с подкрепените от Кремъл Абхазия и Южна Осетия е особено остър. 4 взрива в складове и заводи за боеприпаси, един пожар унищожил веществени доказателства по разследването на инцидентите, водят в една посока разследващите. 12 ноември 2011 година до село Долни Дол, когато е взривен склад собственост на търговско дружество МКО. Унищожено е било значително количество боеприпаси и взривни вещества, предназначени за износ към Министерство на отбраната в Грузия. В склада е имало над 3152 мм снаряди. Всички са унищожени. Те са модернизирана версия на произвежданите от времето на съветската епоха и са предназначени за артилерийските системи на Грузия, която е в конфликт с подкрепените от Кремъл Абхазия и Южна Осетия. 3 години и половина по-късно, на 21 марта 2015, над 2000 неуправляеми реактивни снаряди и противотанкови гранати са унищожени при пожар и последвал взрив. През 2015 година
до село Иганово, при който е взривен склад за готова продукция на ВМЗ Сопот. Част от унищожената продукция, по информация на Министерство на икономиката, също е собственост на търговско дружество Емко. Както и при случая Оловни дол, така и в Иганово първо възниква пожар. Взривовете в склада са предизвикани дистанционно, установяват разследващите. На 14 април нови взривове будят Иганово. Този път е унищожен цех за производство на боеприпаси. И в този случай първо има пожар. Веществените доказателства от двата взрива се анализират подробно от експертите в бившия институт по специална техника. На 31 май 2015 година обаче там възниква пожар и унищожава тези доказателства. Експертиза доказва, че пожарът не е в резултат на самозапалване. Продукцията от Иганово е била подходяща за съветските артилерийски системи, които са на въоръжение както в Грузия, така и в Украина. В този период и двете страни търсят именно такива муниции. Четвъртият случай унищожава отново производствен цех. 2020 година до град Мъглиж, когато е взривен склад за капсул-детонатори и капсул-възпламенители на завод Арсенал, град Казанлък. Взривът е от 11 март миналата година. Отново е започнал с пожар, който е довел до бърза евакуация на работещите, а взривът е последвал малко по-късно. Разследващите отново събират доказателства за дистанционно взривяване. 6 руски граждани са пребивавали на територията на Република България около датите на взривовете и около датите за опитите за покушението на Емилиан Гебрев. От така събраните до момента доказателства, с висока степен на достоверност, се налага изводът, че целта на действията на руските граждани е била пресичане на доставките на специалната продукция за Грузия и Украина. За отравянето на Емилиан Гебрев страната ни е обявила за международно издирване с червена бюлетина на Интерпол и европейска заповед за арест трима служители на руското ГРУ. Според данни на партньорските служби, други трима, които се подозират като съпричастни към взривовете, също са служители на отряда 29-155 на ГРУ и те са ръководени от генерал Игор Сергеев. Главният прокурор благодари на ДАНС и спецпрокурорите, които разследват аферата. Аз съм тук, за да ги окуража и в частност колегите от специализираната прокуратура и ДАНС да продължат да работят по същия начин в интерес на българската национална сигурност, на сигурността на нашите европейски партньори от Европейския съюз и най-вече в интерес на българските граждани и общество. За съпричастността на шестимата към инцидентите се събират доказателства, включително и за връзка с взривовете в Чехия. От Емко отново реагираха писмено на разкритията, като обявиха, че твърденията на прокуратурата са лъжа. Дори отрекоха взривените в Оловни дол снаряди да са били предвидени за износ към Грузия. Отричат също, че взривовете в Иганово имат общо с Емко. Твърдят още, че прокуратурата заблуждава българската и международната общественост с неверни факти. От Емко заявяват, че запазват правото си да предоставят и по-подробна информация по случаите. Благодаря ти за включването, Иво. Руският външен министър Сергей Лавров с коментар на информацията, че България разследва руска намеса в серия взривове в складове за боеприпаси. Хубаво е, че още не ни обвиняват за убийството на ерцхерцога Фердинанд, каза дипломат номер едно на Русия, като визира повода за началото на Първата световна война. Информация в медиите има достатъчно, каза още Лавров. И поясни, че според тях Гебрев твърди, че в Чехия са съхранявани само корпуси за противопехотни мини. В някакъв момент обаче корпусите са изнасяни в трета страна, където са получавали по думите му необходимия пълнеж. Според Лавров, хубаво би било Европейския съюз да обясни на международната общност как всичко това се съчетава с международните конвенции и договори, които членовете на Европейския съюз са подписали. Лавров каза още, цитирам, София сякаш се опитва да засенчи Прага с разкритията си.
Получава се, че за последните 10 години българската страна или нищо не е знаела и едва сега, след като в Чехия се хванаха за събитията от 2014, се опитва да засенчи чехите и да погледне още по-дълбоко в историческата ретроспекция. Или през цялото това време са знаели какво става, но по някаква причина не са му давали гласност. Хубаво е, че още не ни обвиняват за убийството на ерцхерцог Фердинанд. По всичко личи, че натам върви. Министерството на външните работи покани утре на среща посланика на Руската федерация в Република България. След срещата ще ви информираме за проведения разговор. Република Северна Македония е готова да поднови преговорите с България, за да реши спора и да започне диалога с Европейския съюз. Това каза президентът Стево Пендаровски в Брюксел, където вчера и днес разговаря с европейски представители. Той добави, че разбира каква е политическата ситуация у нас и че тя не дава възможност за сериозни решения. Пендаровски призова София да определи специален пратеник за диалога, какъвто е избраният от Скопие Владо Бучковски. Той повтори, че в преговорите не бива да влиза темата за идентичността, определена от страната му като червена линия. Пендаровски каза, че е получил силна подкрепа за начало на преговорите по време на разговорите си с председателя на Европейския съвет и еврокомисария за разширяването. След срещата с Пендаровски, генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг посочи, че разногласията между Република Северна Македония и България може да се изгладят в рамките на Алианса, който е платформа за обединение и диалог между съюзниците. Европейският парламент в Брюксел обсъди създаването на зелен вакцинационен паспорт. Той ще съдържа информация за поставена вакцина, за отрицателен PCR тест или наличие на антитела на притежателя си. Притесненията на Европарламента са свързани с сигурността на данните. Документът ще съдържа и цените на тестовете. Според евродепутатите, тези, които не искат да си извадят вакцинационен сертификат, също трябва да могат да пътуват, като спазват досегашните правила. Утре сутрин ще стане ясно дали Европейският парламент подкрепя създаването на сертификата. Предложението на Еврокомисията се основава на две основни ценности – липса на дискриминация и защита на данните. Дигиталният зелен сертификат ще бъде достъпен за всички европейци, без значение дали те са вакцинирани или не, и ще гарантира висока степен на защита на данните с децентрализирана система на верификация, като се използва ключова публична инфраструктура. Здравната комисия в парламента одобри предложението на БСП България да започне да купува руската ваксина Спутник V, преди тя да получи разрешение за употреба от Европейската агенция по лекарствата. Сега следват минутите за спорт. Добър вечер. Сензационно или не, Борислав Михайлов се завърна в българския футбол. Той оттегли оставката си като президент на БФС, което означава, че извънреден конгрес няма да има. Точно преди 558 дни бях тук. Беше залата по-пълна. Без да е много нескромно, не видях футбол в България по някакъв начин да се подобри в каквото и да е отношение след моето оттегляне. И пак казвам, аз оттеглих, аз съм отговорен човек и по същата причина се връщам. Не на последно място, с подкрепата на моите колеги от Изпълкома. 353 клуба, това е повече от достатъчно, за да се спечели един конгрес или да се променя устава, които желаят президента, който е законно избран, да си довърши мандата, с изпълкома, който е законно разбран и избран, да си направи 4-годишния отчет на конгреса, който предстои, да не пътуват хората, защото повечето ги е страх от пандемията, и да се спести едно излишно харчене на средства в рамките на 8-9 месеца да се правят два конгреса. Михайлов коментира кандидатурата на Димитър Бербатов за президент на Българския футболен съюз. Димитър Бербатов, голямо име за българския футбол, да заповяда, когато е редовния конгрес. И пак казвам, той трябва да убеди футболните хора в неговите идеи, програми и така нататък. А не хората, които избират нашия суверен, това са футболните клубове. Така че му пожелавам успех. Това е позиция, за която трябва, знаете, т.е. с Д е думата или стъп. Промяна в броя на елитните отбори в първенството. От следващия сезон вместо 14, тимовете ще са 16. Все още не е ясно дали ще има изпадащи през настоящата кампания. За мен е дали ще има два отбора повече или по-малко. Ако има плейофи
и изградени по, и си играят по начин, на което до последния, от първи до последния матч да бъдат интересни, мисля, че няма да има проблем. Не е за формата, за увеличаване на, на групата, нали? Пак с оглед на това да се запазят футболните отбори или футбола като цяло в регионите, които така или иначе не им върват добре нещата. Не съм го предложил аз и няма нужда да спасявам Славия. Славия няма нужда от такъв тип спасение. Дали ще има, това ще реши работната група, която ще заседава. Футболното първенство станало страшно интересно. Нашто гледаемостта по телевизиите била начувана. Мите и семена в браздите се гледат много. Какво ни очаква тук нататък с връщането на Боя Михайлов? Само най-хубави неща. Чудесно. Да. Цирка продължава. Още спорт в централната ни емисия. На финала остана да ви кажа, че от утре отново ще можем да си купуваме билети от шофьорите на градския транспорт. Сега започва предаването още от деня с Надя Обретенова. От мен приятна вечер.